Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365 дневно предизвикателство, в което всеки ден, без изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 171. Мотивацията е. Мотивацията е огън. Мотивацията е пещ. Мотивацията е сила, която правите горещ. Мотивацията е радост, мотивацията е страст, мотивацията е песен, която пее се на глас. Мотивацията е пъстра, мотивацията е зов, мотивацията е призив, който ти дава любов. Мотивацията е гордост, мотивацията е ден, мотивацията е ястреб, така целеустремен. Мотивацията е слънце, мотивацията си ти. Мотивацията е искрата в смелите очи. Посъди я ти от малък, грижи се най-добре, за да видиш рая през очите на пораснало дете.